Антони. За всички наказатели. Аре му право. Ние сме наказателите. Ние сме най-бързите. Аре сега. Ние сме наказатели. Ние сме най-бързите. Мръсни са ни ръцете, чисти са ни парите. Не сме зависими от жените, караме си колите. Я за правото ни, я за бедети, мочеви, хей, мочеви. И за Давид Шумахера, Дегина баба, хайде. Яша Янковски, Яша Бачовски, Яша Красински, Соковчетовски. За най-мощните момчета, наказателите. Обичаме си жените, караме си колите. Ай гагина баба ме бранике, ой декеле на пенано. Гонят ни господарите не фира, че си караме милионите с стира. Няма като нас, няма като нас, защото всички с нас. Евала, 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 евала на тези момчета. Евала, евала, евала на тези момчета. За тези момчев с бебето сивия гълъб е 90-то. Комби на широко. Я саме правото ни с 60-ката и це класата, и це класата. Е-класа. За най-мощната Е-класа. Елате ни на старта, ние сме наказателите. Също идва Давид с двете БМВ-та. 730 бялата перла и 530 сивия кошмар. 325 кония. И за Янко с тройката. Само за видео Лазар специално. Значи поздрави от Тони, като казва: Капира в тумарекера, ме бебето са. Хей! Е 60-ката са. С 60-ката, ако не, с Е-класата. Ще ви го дам. 3 и двойката. И за цунковчето с салотито. Yes, yes. За двете зелени тройки. За Янко и за цунковчето. За феновете на Алуди. А като казва Давид, ще ги бутам с гитарата. Ще ги бутам с гитарата. А когато идва, тези мочи се свите, че неговите са от най-мощите.
Когато дава газ на конфетицата, дига предницата нагоре. Амаро право отеди, а ке ги на баба. Ой ми пране ке на но. За Теди, за Тони, за Давид, Янковски и Бачовски, хей, и Цоколчетовски, и Красиски. За Краси с 4-6-цата. Осна брат, нашия брат от газдата. С 36-цата, зеления гълъб. Абела о газда. Опачо. С 36-цата, зеления кошмар. Най-лъскавата за нейните години. Няма като нея. Антика. Ай ме брани за нага, за телите. Теги на баба, хайде. Оте диабел е панчероса, о Давиде витараса. Също поздрави от наказателите за Бате Дидо, за най-добрия майстор. Когато се трошат колите, отиваме при Бате Дидо, най-добрия майстор. Да ги направи, абе Бате Дидо, чупи ми се волоската и на витарата. Да ми я оправиш, да ми я оправиш, защото ти си най-големия майстор на коли и за наказателите. Алеле, бас, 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 де, кете, ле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 лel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 
Pero casa, tenimo qef. Gona ti gospodarit e në fira, që si kara me milionit e së stira, një ma ka do nas, si që kisas nas. Naci, gona ti gospodarit e në fira, që si kara me dërbata së stira, një ma ka do nas, si që kisas nas. Ja ma ka do nas, hej, si që kisas nas. Kara me si kolite, në spesa vizimi on gjenite. Ajde me pralalen, dingina va trrr, pas, i qa, i te, pas, i te. Niesme, na casa delite. Na i mos nite